Какво представляват стриите и как да се справим с тях в домашни условия? Стриите се появяват като тънки червени или лилави линии с различна текстура от тази на кожата около тях. Те се получават, когато има рязка промяна на кожата в резултат на растеж или наддаване на тегло. Представяме ви няколко натурални съставки, които могат да бъдат изключително ефикасни в борбата с стриите. Витамин А. Той може да направи кожата да изглежда по-гладка и по-млада. Използва се в много козметични кремове за локално нанасяне. Хиалуронова киселина. Тя е мощна съставка за хидратация и възстановяване на кожата. Захар. Тя е популярен ексфолиант. Малките кристали нежно премахват мъртвата кожа и оставят чувство за мекота и нежност. Кокосово масло. То може да помогне за поддържане на защитната бариера на кожата ви и да я предпази от появата на нови стрии. Вижте кои са останалите натурални съставки, които могат да помогнат в блога ни. Линк в биото. Там ще откриете и към какви медицински терапии да се насочите, за да се справите с упорития проблем. Последвайте ни за още интересни видеа.